И здравейте, пичове, какво става днес? LightDG и сега ще играем малко Clash of Clans, както ви бях казал, аз пуснах тук 4, сега ми е готов. Апгрейдах се лабораторията и си пуснах тия гиганти за 100 000. Не ми се апгрейдва за второ ниво. Ей, тия си ги бусах за по едно джемче, е тук, дето го пишеше. Ей това. Boot resource correctors for only one gem each. Та... Сега какво беше това? What the fuck? No spelling. Какъв е? Шест минути се брейдва. Струва 19 000. Ама демиджа му е добър. Окей. И ето пуснах си тия кени за пето. И сега ще ви покажа моята хубава атака. Ето тук и такъв ресурс взех. Тук поне моите лоубрикари малко се показаха и гигантите. Бербените не е чак толкова много. Те не знам за какво ги пуснах баш тука. Да го правим на 2.4x. За да видите как се развива атаката. Не беше много добра стратегията. Защото малко бербените се разяиха и тук мъртъра ги еба всички. Те гиганти малуните почнаха да бият по Air Defense и ме отбраха половината бербени. И тук вече се отказах. Ама ресурса се строеше всичко. Купих си и тия траповете. Сега ще видим каква база си направим. Remove all. Така мотора ми е на второ. Айде много сладко. Не. Ето, приятели, сега ще почвам. Така. Да, скоро време си купува и новия и трети билдър.
Ето това ще го турим тук. Тъй като не взима много по звездите. Да, сега. И така, приятели, това е новата база. Скоро се апгрейдам и ето тия нещата, да мога да побирам повече еликсири голд. И така, приятели, като стане време си вземам и тия неща. Това колко 5 часа. Си вземам новите стени. Си апгрейдам Матчер Тауъра. И тия колектори мини. И ще видите новият ми профил, старият ми профил. Ето съм аз, много съм слаб. И ще видите един мой приятел. И той е четвърти. И той е почти като мене. И той е малко по-добър от мен. Но пак бих го бил. Той кой е ловея профил. Ами той е 18. Супер сме. И така, приятели, мисля това да бъде апгрейден. Не забравяйте да харесате видеото и да се абонирате. Довиждане.